Добро утро! Желява сме след половин час е старта. Леко загряваме и се насочваме към старта. Виждаме един фаст педал. Здрасти! Как е? Добре, чакай другата ръка, че съм... Тренираме ли? Че се уча с клипсове така. Учиш се? Учиш се, Хубаво, добре. Загряваме малко. Да, и аз така. Има още колко? 20 минути. Айде. Айде, успех си ти на коя дистанция си? Класик? На класик? Ти? И аз така да. Епика забрани, бра. Епика абсурд. Айде, бе, какво става? Що не караш откъде? Когато търса, не караш? Карам? Базикам се. Какво става? Да пика. Добре. Загряваш ли? Да, върта тук е кръгче. Аз ходех нагоре по бира, ама там не е загрявка, там е седене. Какво е това хубаво джерси? Баирите ли е това? Много яко изглежда. Човек се дали съм с него, ама викам, що пък не. Готино е, да. Какво става? Баш ми е драго. Драго ми е. Всичко наред? Кривиш се. Да. Аре, искам подиум. Подиум ми надежда. Без да карам трудно Поред подиум. мен ти си така бързи така. Дудовския тук. Там ония един. Дудовския тук е, Мартин. Тях не мога. Него не мога да нишам. Аз съм бавен. Не съм карал тази година. Само Лозенска направя. Отдална една любов до едното или другото. И не мога да ти кажа кое е по-хубаво. Две минути до старта! Всички заедно ли стартираме? Да, така решихме, има къде да се разкъсате, да се настигнете, има място. Айде. Надявам се, това е най-стръмната част на боега. Успехи на те. Знам. Карал съм. Аз не съм. Не е лесно. Нямам никаква идея. Това е. Чиста работа. 176 пулса.
Тежко е. Много зле. Първите километри чак ми прибуша по асфалта. Сега малко поотпуснах да стъча направо. Не знам как ще завършвам. Тук. Отляво минава. На класика, да. Мисля, че още не са се разделили. Аз съм долу бъркаста. А? Долу бъркаста. Мисля, че това е. Ще се връщам, че не може. Какво? Знаеш ли върха на къде си снимал? Не. Виж къде са гори. А това е кола някаква. Но сигурно там трябва да стигнем. Не, не служите там долу. Ага. Виждат се кое е задачи там на билото. Нещо си спомням. Едно 800. Ако е така, Хижата ли? още 500 метра. Аз се базикам, че не може. Не, Особено в началото нещо много ми беше гадно. По асфалт още. добре. Не ми стана лошо такова. И все едно нямам... Все едно съм прибледнял такова. Сега не, де. Ще се връщам.
Вода. Мерси. Ето го мургаш. Не остана. И после още 20-30 км. Ужас. Няма ли как да го подсечем? Тежка вятър има.
баунс е задната гума. Заваля дъжд. Ей, това ми трябваше само. Задната гума ми се струва, че обмекна. Дано само ми се струва, че... Надявам се да виждате нещо, ама не обещавам. Добре, умрях от съд. Това е дъжд и вятър. Нищо не виждам, очилата са целите в капки вода. По-добре, да намалявам скоростта. Оп! Удари на карбон.
с всички, няма никой. Напред, назад. Тия киксове съкровище ли имаше там? $138.
138. Къде падна? Добре ли си? А? Малко си праша. Бая се въргалял, май. Отдавна ли? На средата на спускане. Искаш ли влакче? Давай гасче да го фане. Даваме една смяна. Айде. Да, свърши смяната. Сто 38. Си. Стига, бе. Не свършиха ли ти бои? Няма шанс да скачам тук просто. Няма шанс. Виждам финиша. Доживяхме. Айде, не остана. А? You get them next time. За малко, за малко. Ако не се беше прибил. Всичко добре ли ти? Да. Имаш малко по лакътя, май кръв. И по пръстите на дясната. Тук медали няма ли?
Има шанс един фотограф да ме е заснел. Как падаш ли? Да. Това ще е яко. Коловоз. И аз с коловоз влизам. Не можа да падна в коловоза. Ма натискам спирачка, че да намаля и от спирачката се плъзна. Имаше 3-4 след мене. Всички опа, добре ли си, добре ли си? Охо, как е? Да. Ти си вече чист. Измил си се. Едно място след него съм. На След минута малко две. ще пада ли заради падането? Щеше да ме бие, ама падна. Къде падна? Малко се... Не изкачва. Не изкачва. На сградата на спускането нещо. Има на един фотограф, между другото. Може да ме е хванал. Ще е яко. Май се сети къде има фотография. При тебе как беше? На драго долу. Стандартни работи. Може. При тебе как е? Разглеждам. Подиум, че нещо? Подиум. Аз съм 9 в Е, категория. 9 е топ. Аз съм сигурен. Миналата година бях 8. Не знам какво става. Всяка година. Е, то зависи, Място и ставам по-бърз. зависи от конкуренцията. Те могат да са повече да са подобрили те. С колко време го направихте? Не знам, 3 нещо трябва да е. Какво става? Бива. Как беше? Викаш, аз съм най-бързия. Раздават, той тук е най-бързи. Раздават? Раздават те там кафетето. Да, видях сега отивам на земя. И дори колечка има. Я да видим какво става. Как е? Страдахме. Не беше толкова зле. При те? Не съм доволен. Аз бавно го минах, ама поне не съм... За такова не каране, за такъв ще Да, аз доволен. не съм карал. 3 часа и 15 минути. Колко? 3 и 15. Не си доволен. 3 часа и 7 минути. 2024. Тогава бях в топ форма, че правях тренировки, интервали. 3.15 съм се, много малко раз.